И така, здравейте, приятели, какво става? Това е влог номер 2. Поздрави! И така, днес ще си поговорим на доста интересна тема — хазартът и футболът, именно за еврофутбол. Наистина, не знам дали сте залагали вие, но според мен повечето сте, щом сте футболяги. И така, може да споделите в коментарите дали сте залагали, колко сте залагали. И наистина, хазарта си е хазарт, макар че с футбола смятат повечето хора, че е по-различно. Не е по-различно, защото, сега ще ви обясня защо, разликата е това, че примерно удрите печалба 20-30 лева, почвате залагат се повече и повече и така, в крайна сметка вие сте се зарибили вече по хазарта, да залагаш на футболни мачове си чист хазарт, разбира се, но както и да е, това е друга тема. Интересно ми е дали залагате на еврофутбол, какво правите, какви мачове залагате предимно на еврофутбол, наистина играете ли, всъщност колко често играете. Аз, например, защото съм забелязал, че ако играете повече от 3 дни подред, почва става доста голяма мания. Това съм го забелязал, защото съм го изпитал естествено. Затова залагам по 3 пъти в седмицата, дори няма и толкова понякога. Но ако искаме да оберем еврофутбола, е така, опитваме. Да можеш да се прави от едно левче 150 лева, но не е лесно, защото, разбира се, както се казват и глупаците, няма го направят толкова лесно, се печели. С едно левче 150 трябва да сложите по-твърд залог, 23 скинта, фанете 120-130. Зависи от коефициентите на мачовете, разбира се. Не знам с какви ги говоря, не знам дали ще ви хареса влога. Също интересно ми е какво вие предпочитате да правя. Стига да има интерес, ще го правя, ще засиля влоговете. Всеки ден ще има влогове, дори ако трябва. Ще ги засилвам и това е. Наистина, стига да има интерес, мисля да направя влога, как отивам до морето със събуждането, на ми гледате физиономията, събуден през нощта. Дам, и така, пичове, ще си побръщолева само още няколко минути. Малко ми е странно също да си говоря сам, но какво да се прави, ще свикна, че съм се леко като луд, но не съм, защото знам, че е малко по-късно и вие ще го гледате. И така, интересно ми е на това световно първенство, кой ви беше фаворитът, слагахте ли на еврофутбол на това първенство? Световно сигурно сте слагали, кой не слага на еврофутбол. Дори мои приятели, които дори въобще не гледат футбол, дойдоха и са, нали, световното ми казва така и така, да ми слагаш 1-2 мача, ето ти пари, им слагам фишове, нали, и после ми питат да ги печелят и така нататък. И наистина, почти всички от тях, с, както се казва, късмета на начинащия, взеха 2 лева, взеха 7-8, разрадваха се, разбира се. Така е всеки път, като се започва ново нещо, както се казва, късмета на начинащия, голяма работа. Радвам се за тях, иначе голяма работа, че съм изгубил пари. В началото, всъщност, манията беше, като залагах на еврофутбол, беше много, че много се ядосвах, като губех, не знаем защо. И сега си кам, и какво това? Не може всеки път, нали? Не всеки ден е велик ден да вземеш поне някаква печалба от еврофутбола, така или иначе. Наистина, в най-скоро време ми се си закупи една уеб-камерата, да мога да снимам влоговете на компютъра, както и да играя игрите по-лесно с фейскам, а не с телефони и така нататък, да се притеснявам за дилей. Също ми се и други неща да закупя, но уеб-камерата мисля да е по-на първо място. Лайвстримове мисля да има това лято, не веднъж или два пъти, мисля да са доста често лайвстримовете, стига да има интерес. Ще правя каквото искате интерес от вас. Ме ми интересува в коментарите този клип, искам да напишете, слагали ли сте на еврофутбол, коя най-голямата ви печалба, фаворит на световно слагахте ли, така нататък. Всичките тия глупости и простоти да ви наговори в този влог. И така, също можете да напишете какво ви кефи и какво да правя, за да има интерес, естествено. И така, надявам се клипът да ви е харесал. Това беше влог номер 2. Не има хазарт и футбола, поговорихме си за еврофутбола и футбола. А да, също забравих, ще го спомена накрая. За идния сезон 2014-2015, кои ще са
шампиони на кои лиги, тук около лицето ми някъде ще видите претендентите, коефициентите са взети от Еврофутбол на група, премиера, дивизион, Бундеслига, серия А, Англия, Висша лига, Купата на Англия, Чемпионшип на Англия и Висша лига на Холандия. Искам да ми кажете кой ще бъде шампион и така, ако ви се пише естествено в коментарите, никой не ви кара на сила. И така, поздрави, пичове, надявам се да ви е харесал влога и чао!